Здравейте! След като видяхте, че направихме хубава проба с легенцето, сега ще ви покажа как се работи с 250. Както ви казах, материала е хубаво да е преситен, даже желателно. И след това вече подаването става с спатулка, равномерно разнасяте в двата края материала. И един пирон. Сега да ви кажа или част от ограда, теолия. Значи това нещо е ориентир също, че е завъртяло тежка фракция на мястото, където копаете. Ето още едно парче. Това значи, че сте на правилното място, ако реката е златоносна, имам предвид. И вече, както ви казах, подавате равномерно материала. Сега да ви кажа разликата в гумената част между X250 и L250. Значи тази гума съдържа малко повече материал, както виждате, но позволява и работата на много по-силна вода. И друго, което е предимството ѝ, е, че едра златинка попадне ли в гумата, ще се остане може би до края на излета. Даже и да продължавате да сипвате, тя ще остава в гумената ви част. При другата гума нейното предимство е, че изключително добре се почиства и остава отпред. При L250 модела казвам. Нейното предимство е, че много бързо се почиства и веднага става ясно броят на златинките, колко са от всяка копа и така. И много по-добре се почиства от тази гума. Както ви казах, остава почти чисто злато на нея. В тази остава малко повече материал, но както ви казах, позволява пък работа на доста по-силна вода. И препоръчвам ви, значи всичкото да си го следите на гумената част. След всяка кофа да изчакате няколко минути и да броите златинките. Колко на брой ви е дало от една кофа. Още една част от пирон ли, от тел ли. Както виждате, тази гума ги задържа още отпред. При гумата на L250 това няма как да стане. Ето виждате ли пирона къде да станат. И част от ограда. Друго да ви покажа. Вижте как стана червена направо цялата гумена част. Това значи, че в района има доста гранат. Гранат знаете, че е полускъпоценен камък. На тази гума може да ви се случи да хванете, да заловите едро парче гранат, което ви е бонус, както се казва, извън златото. Сега да ви покажа, вече даже се показаха златинки. Ето тук е една по-едра. Тук има 2-3 броя. И както ви казах, вижте, задържа повече материал тази гума. Тук даже се откриха доста. Но надявам се, че се виждат. Както и казах, да повторя, задържа малко повече материал, но едрите златинки, ето е тази. Има и камъче до нея, но има и златинка, ето вижда се по-добре. Значи, виждате, кофата не съм довършил. Половината, злато се откри доста. Така като ги броя, водата е мътна, тъй като още се оттичат от след големите снегове, още се оттичат и снегове и дъждове, тъй като нощи пак валя. И водата е мътна, не може да се види хубаво, но тук се откриха вече достатъчно златинки.
което ни казва, че трябва да продължим работа на мястото и да следим за резултатите. Сега нещо друго да ви кажа. Например, искате от втората кофа да се проверите. Тези златинки, които са в началото на гумата, можете да си ги свалите надолу, по-надолните капани, както се казва, на гумата. И виждате тази част да остава чиста. Не се притеснявайте, златото няма как да избяга. Улеят е презапасен, както се казва. Златото при правилна работа стига на не повече от 10 см след логото ни. Така че спокойно може да си ги бутате. Ето както виждате, едрата си е тук и тук са и другите. И сега, за да проверите, например, сега сте втора кофа. Правите както направих аз. Голямо парче кил, което също пак показва, че вижте, прясно, ето тук. Казва, че сме на правилното място. И сега, например, сте втора кофа и искате да броите златинките. Както ви показах, изчистихте си тази част и почвате да слагате. Вижте къде се спря пак целта. Ето друго парче. Някой се е нарязал май оградата и я хвърлил в реката. И след като сложите няколко патолки, изчаквате да поизчисти малко водата и пак си проверявате, броите докъде сте ги избутали и си проверявате в предната част колко златинки ви е дала. Така можете да правите с всяка кофа. Всяка една кофа пак избутвате, например, долу и си броите дали продължава самото място да дава. Тъй като ви казах, че златото не е навсякъде, на 15, може да е от 5 кофи, може да са 20 кофи материал, но не е навсякъде. Тук вече видях една, тук още две видях. И това значи, че мястото се заслужава и продължавате работа. Общо взето това беше по работата с улея. Ако спазвате нашите указания, както ви казах, улея е презапасен. Ако работите по този начин, златото ви ще стига на 10 см след стъпката. И другото предимство, което е, че това може да се го отделите в отделна кутия, което ви спестява изключително много промиване и време, което ви отнема. А знаете, че следя е много трудно, скоро ще ви покажем сепаратори, изключително добре работещи. Още продължаваме да ги подобряваме и тогава ще ги пуснем на пазара, но ще се върнем на темата. Както ви казах, това ви може да се го отделяте в отделна кутия, а при правилна работа тук ще ви остане от 50 до 90% златото ви може да е тук. Значи ситното, което ние му викаме боята, прахоляка или както там искате го наричате, най-силното злато го хваща миньорския мък. И да кажа, че няма по-добро средство, според мен поне, от миньорския мък за улавянето на силното злато. А силното злато в България е в големи количества на места и както се казва, ако намерите силно злато някъде, може да имате много добър ден. Тъй като ситното, аз поне съм случвал на много добри разсипчета от силно злато, наистина много ситно, но много като грамаж. Общо взето това беше по работата на улея. Ние продължаваме работа, по-нататък ще ви покажа вече как да извадите мъка и да го промиете и така как да се измиете гумата отпред. И общо взето това е.